И здравейте, приятели! Аз съм Пресак 126. Днес продължаваме моето оцеляване. Не съм мърдал от спауна. Ето, да съм мърдал. What? Той или не съм обърнал внимание, или нищо, абсолютно нищо не съм правил без ваше съдействие. Сега мислех да... Няколко идеи ми се родиха, нали, в главата. Мислех отначало да събера малко пясък. Просто е те, защото ми трябва, нали, за стъкла. Значи дърво аз имам. Печка имам ли? Не. Нямам кабел. Кабелстоун, само мога да събера и пясък още. И кабелстоун по този начин. Добре, после сигурно се чуете как ще се скача примерно сега. Имам се всичко тук, което съм купал и дет не ми трябва. Или да си правя едно леко паркурче. Да, като е ясно. Или просто, понеже не събрах много, просто се изкачвам. Така по този начин. Тъй. Винаги ще свършвам, нали, проторчета направя и да го сложа тук. Идеално осветено е. Сега само трябва да направя една печка. Да направя, що не ба свет. За съжаление, първо това ще сложа. Ще се скуша да сложа айрана. Ако още малко събера тук, по някакъв начин пак намеря да се изкача, например, сега като събирам дърт, би трябвало, между другото, кабелстоуна се чупи по-бързо, по-бавно от стоуна, между другото. Забелязал съм просто, или на мене ми се строя, или... Не знам, аз не мисля. Морето ми стигна да се изкача. Ще го запушим с пясъка, но пясъка пък пада. Здравце, какво да го правим? Тъй, последния клип, ако ви харесва, нали, да правя поредица на Майнкрафт, на сървивали, такива работи. Просто ме насърчете. Да ни е subscribe, да е лайк. Сега надявам се на никой да не се обади, просто защото при мен постоянно влизат и излизат хора. Все пак аз намерих време да снимам, като, нали, си написах по още едно домашно, защото
Те са ми големия проблем. Сега, как мисля да изглежда като цяло? Къщичката още не съм решавал как искам да я правя и нямам основна идея. Почти не съм мислил за това оцеляване. Както видяхте, не съм се мръднал. И сега сигурно си мислите, че съм правил нещо и че съм се мърдал и че съм влизал в сървъра. Нищо подобно. Просто трябва да окръста YouTube. YouTube ще окръстя и те ще стане. Сега трябва да направя едно нещо. Направо ще се... Чайте малко. Те е по-добре. Не мога да разбера, защо постоянно те се разхождам безцеремонно. Вместо да направя на врата. Аз лично мисля, че вратата би трябвало да се слага по този начин. Ако не... Добре, чисто ако вече не ми трябва, тъй че направо мога да сложа айрона. Има ли още първи епизод айрон? Тъй, сега. Аз имам дърво, ма все пак да отсека. Тук е тая фиданка. Нали, защото тъй като гледам няма стане работата. Доста дърво ще ми трябва за това, което съм намислил. И пръчки ще ми трябва, при положение, че аз нямам пръчки. Опа, това ще е проблем. Какъв проблем? По-кратък клип ще направя. Сетих се. Ще се спра Live Fit. Да, спря. Сега. Малко скучен ще е този епизод като цяло, но мисля да го кача, защото... Нали, все пак трябвам някакъв материал за качване. Купиха ми нова мишка. Да, много са кефя. Движична. Якичка си мишката, мене лично ма кефи. Сега. Ще ми трябват и оградки. И стълбички. Ще го направихте и сега. Още... Направо ми усара работата. Добре, хайде де. Тъй, за да се спести една стълбичка, просто ще направя тъй. Вау, как по дяволите. Той торч, явно заради торча. Да светих се, ти ще го сложа. Гъбата е голям проблем. Тук ще го сложа. Сега този торч не е толкова важен. Още две стълбички имам. Даже да мога да се сложа тук. Но тук просто се набирам. Супер! Получил се точно както искам. Даже знаете ли какво? Тук мога да се направи някаква нещо като база. Да, това ще бъде яко. Някак се тъй като Тарзан, ако нещо ми изгори
Тук ако някакъв горски пожар стане, за съжаление не може да стават такива бедствия. Не е чак такова съжаление, ама... Що съм кликнал по дяволите? Айрона се е опекал вече. И мисля да си направя кирка, най-важното което е. Да си опека тия 7 пържоли. И мога спокойно да пускам мобите вече. Само да си направя това на... оградки, малко, нали? Те са. 9 няма да стигнат, сигурен съм, но ти 15 вече ще стигнат. По положение, че ми трябва и такова да го обработя, но аз мога тук да си го обработя. Маля, получава съм много яко. Как му да го кажа, YouTube блок ще се застане там, дето си поиска. Ай! Мисля, скоро се прави градина, така за тикви. Сега. И трябва да ми стигнат 15. Тук мога минавам, нали? Да, тук ще оставя на местенце. Да, ето. Аз ще успея цвета. При положение, че това го искам, този торч, значи да го махна от тука. Торч да махна. И да осветя малко там. Не, такова, ще направя така. Ще осветя стикви. Те ще се получи яко, между другото. Ще се поставя иначе. Ще направя те още на две места. Мисля, че би трябвало да гоним мобовете. Почти сигурен съм. Жълтите са готови. Айде. Правя един торч. И правя... Сега поставям последни 2 цикви и това ще е края на епизода. Вау, колко бързо мина времето. Хубаво ми беше, ама... За да знаете, че не съм лъжец, пускам мобовете на нормал. Тук примерно. Не, тук ще бъде. И сега навършвам този клип с кирка в ръка. Така хора, радвам се, че бяхте с мен и чао. Другия път ще се махна от тук, нали, ще вляза в къщата. Все пак, чао.